който ще се представи сам. С това, че си на 15 години най-напред, кажи, Денис, кажи на колко си години? 15. Аз се от ТУЕС, Техническо училище електронни системи, 8 клас. Браво! Играта успя да привлече немалко участници, може би поради подкрепата на Byte и техния член High Computers. Точно така. Които обещаха голямата награда, която надявам се, че носите истински таблет, нали? Не тия макетите, които... Добре. Един истински таблет. И това с лицензирана антивирусна програма, специално за Mobile Security, но може би Лили от High Computers ще каже по-конкретно какво е. Да, значи тук може да видите за нашата най-нов продукт, който представяваме за България. Това е SET Mobile Security. Това е антивирусна програма, която е предназначена специално за мобилни устройства. Новата версия за Android, тъй като знаете, че Android си е много познат. Има изключително много функции, но тези в духа на темата, за която си говорим днес, на които искам аз да наблегна, е всъщност възможностите да се блокират SMS-и и MMS-и, т.е. от родителски контрол, който се осъществява през телефона. Вече знаем, че все повече пада възрастта на хората, които ползват смартфони. Може да се контролира добавянето. Това, разбира се, мобилните оператори не го харесват много, но родителите го харесват, да. И също продуктът е изключително добър, има много функции, антивирусът е само част от него. И всъщност наградата, която ние даваме, е таблета с инсталирана такава програма и освен това е SET Smart Security, който е всъщност антивирусен продукт, в който има и функция за родителски контрол. Искам много да благодаря на Денис за това, че участва в тази игра. Честито, заповядай! А това е от Европейската седмица на и-уменията, където се реализира този проект. Съвместно подкрепихме чудесната инициатива на Националния център за безопасен интернет, тъй като тяхната инициатива много добре беше в синхрон с една от темите на тази седмица в България – безопасен интернет. По наше мнение изключително важна тема. Другите двама победители, които са на второ и трето място, ги няма в момента, нали? Второ и трето място 18 годишни ученици от 9-та френска гимназия, която беше използвана като опитно поле за тестване. Те развиха уменията доста бързо. Едно момиче Катерина, което е в Страсбург в момента, ще се прибере в неделя и ще се договорим как да я връчим. И на трето място е един младеж, който има днеска уроци, тъй като е 12-ти клас. Двамата на 18 години, да кажа. И двамата са на 18 и ще дойде някъде към 3-3,5 и тогава ще му бъде връчено. Какво ще получат те? Двамата ще получат отново лиценз за SET Mobile Security, второто място Кристина ще получи отново лиценз за SET Smart Security, а Даниел за SET Note 32, което също предполагам, че по-голямата част от вас са чували като антивирусен продукт. Благодаря. Така, честито на Денис. Надявам се, като го изкарахме